Когато работиш за гениална идея, от теб се очаква да изпипваш и владееш детайлите. Очилата ми дават тази сила. Отвори се! Мога да огледам всеки ъгъл, да надникна буквално навсякъде. Мога да проуча абсолютно всичко, дори и най-дребния детайл. И проектирайки нашите автомобили в тази виртуална среда, ние сме по-добре подготвени за изпитанията на истинския свят. Приятно е да знаеш толкова много. Затвори се. Знам, ти също се радваш, че тази власт е в точните ръце.